Турски съд разпореди 7 от 70-те служители на опозиционния вестник Джумхурият да бъдат освободени от затвора, докато процесът продължава. Следващото заседание е предвидено за 11 септември. Журналистите и менеджерите на изданието бяха задържани в началото на седмицата по обвинения в подпомагане на терористична организация. Има заповеди за арест на още двама, които са избягали от страната. Според обвиненията, документирани в 324 страници, се твърди, че Джумхурият е погълнат от ФЕТО, мрежата на проповедника Фетолах Гюлен, който в момента се намира в Съединените щати с идеята да заглушава действията на терористичните групи. Гюлен е сочен за организатор на неуспешни опит за преврат в страната миналата година. От изданието отхвърляха обвиненията, като ги нарекоха въображаеми и клевети. Ако попитате читателите ни кой вестник се бори най-много с ФЕТО, ще ви кажат Джумхурият. Джумхурият се бори с ФЕТО от 40 години, като аз съм свидетел на битката от 34. По тази причина няма как да се направи такава връзка между ФЕТО и изданието. Обвиненията са нереалистични. Освободените служители на вестника обаче остават под съдебен надзор и нямат право да напускат страната. Ако бъдат признати за виновни, те могат да получат до 43 години затвор.